Питаме най-напред за летата, за първи път с господин Местан я режете. Прецедент някакъв. Защо да е прецедент? Ами, защото господин Местан каза, че за първи път режеме на Местан. То винаги има първи път, като вършим работа, ето, кръщаш се, виждаш какво е направено и си режеш лентички. Като не си направил нищо, не режеш лентички. Това в традиция с опозицията да режете лентички. Вижте, в тези по-големите проекти и по-дългосрочните има периоди, в които някой е правил първи копки, други са го довършвали. Не ме канеха на времето, макар че надали някой би си приписал Тракия или това, което откриваха всеки ден и как остава. Но, вижте, тото за това историята си направим пулки, да си се, да видим дали е правил. Така че, мисля по-добре да има съгласие, да върви държавата напред, отколкото да правиме дребни китринки. Съгласие, има много полемика около правосъдната реформа. Последните дни чуват се обвинения, едва ли не, че правителството ще падне заради нея. Ваш ли коментар по тази тема сме чули? Първо с тези ще падне правителството всеки ден, което се говори. Мисля, че нито е здравословно за тези, които го говорят, нито е правилно, нито има някакъв смисъл да го говорят. Защото това могат само да го мислят хора, които ще искат да се дестабилизира държава. Само преди година време имаше друго правителство с друго мнозинство, спряха всички еврофондове и държавата замря. Ако не бях направил това правителство, ако не бях направил всичките компромиси, ако 100 пъти не бях казал, че всички партии им благодаря за това, че положих усилия да има парламент и правителство, България ще бъде в ситуацията на Гърция. Нали, няма съмнение. Падаха банки, спрени фондове, пари няма, държавата се разпадаше. Това го помните всички. Не е било преди 100 години, за да сме го забравили. Положихме усилия, всичко върви в момента. Милиарди се разплащат. Пенсионна реформа, здравна реформа, енергийна реформа, инфраструктура, екология, земеделие. До сега бях с комисара в София. Милиарди влизат в държавата. Изведнъж почваме пак да си говорим едни същи. И какво падне, какво стане? Нови избори? Нови мнозинства или малцинства? Какво ще постигнем? Освен да си върнем още една година назад. Вчера имах близо 2 часа с господин Кънев разговор по всички теми. Отново да ви припомня. Влезе съдебната стратегия в парламента. Гласува се. След това направихме много, много усилия да подготвиме разбирателство и да се приложи тя. Правих многократни срещи с съдии, прокурори, навсякъде заедно с правосъдния министър. Направихме публично представянето заедно с правосъдния министър и Румяна Бъчварова в Министерски съвет преди месец и половина. Можете да си върнете през конференция, за да чуете. Всичко по всички теми. Когато обаче искаш да променяш конституция, трябва да си наясно, че с гласовете, които имаш, не можеш да промениш конституция. Ако ние имахме над 160 депутати, лесно. Когато обаче 160 депутати не са по силите на управляващите, коалиция плюс подкрепящи партии, трябва да отидеш да разговаряш с опозицията. Дали е БСП, дали е ДПС, дали е Атака, дали е БДЦ, независими депутати и всички остане. Грешката на господин министъра ми, или нека Христо Панамовика ми се чуе как да го нареча, с който работим и вчера, и не случайно го подкрепям и се ползва с пълната ми подкрепа, е, че забави във времето разговора с опозиционните партии. Трябва да направим 160 депутати. Нали така? И това е единствената ми забележка към него. Когато отвориш много фронтове, а искаш 160 депутата, няма как да го постигнеш. Аз веднъж ходих на председателски съвет, ходих Москов, ходих Калфин, искат подкрепа от всички политически сили и за радост с такива плаващи мнозинства успяхме да минеме през най-тежките моменти. Сега вече са на приети едни, други на второ четене. Ще продължим и ще го има. Така че се надявам и колегата Кънев, реформаторския блок, ние да проведеме тези разговори с опозицията, да потърсиме консенсус, за да събереме тези 160 депутата.
Защо трябва ежедневно да се говори само за ултиматум и за кой ще да излезе, кой да влезе? И ако аз излезе, кой стане? Без ГЕРБ правителство не може да има в никакво мнозинство. Айде пак почваме въртележката за служебно правителство. Айде няколко месеца служебно правителство. Айде ще съвпадне с местните избори. Плюс референдума. Влизаме в зимата. Кой иска това да се случи на държавата? Да излезе да си каже. Според вас има ли такъв, който го иска? Не, не, ако иска да излезе и да го каже. Аз ми омръзна всеки ден. Сутрин гледам, ще го бъде ли правителството. Аз работя от 7 до 10 вечер. За кое да не го бъде? За това, че пречиствателна станция, че през... след пречиствателна станция правим. Че депа правим. Ще, ще го има ли правителство? Смисля, че... Том ви питат, значи искате кой, отговор кой от вас, вероятно. Вие ли казвате, че всяка сутрин го четете това въпрос? Не, гледам планосите сутрин. Аз докато се обличам и нали сутрин... Излизат. Ще го бъде ли правителството? Какъв е вашия отговор на това въпрос? Клати ли за правителството? Кой го клати? Защо го клати? Аз не се усещам ни най-малко нито разклата, нито разколебан. Защото полагаме с колегите огромни усилия и са ни видими резултатите. Сега минах над Марица една-две седмици ще стане. Ще видите тази цялата част на България как се развива. И искам да положим сега огромни усилия за Северна България следващия мандат. Тук нещата си върват на юга. Защо да го правим? Малко по-ведро трябва да бъдат. Имаме до нас прекрасен пример с Гърция. Нали сега като гледате опашките пред банкоматите и как по 50 евро взимат, си представяте какво ще стане в България. Защото на Гърция има американци да им помагат, има руснаци да им помагат, има европейци да им помагат. На България никой, ви знаете, само е така ни направиха Орешарски, не можеше да влезе в кабинет в Европа. Това ли искате да се случи с тази държава? Аз искам 100% да ми е пречистена водата, хората да имат чешми, да имат канализация и това права за всичките ми колеги. Такива теоретични работи вече ми омръзна да слушам. Който иска си и говори. В енергетиката правим огромни усилия да вържеме краища от много раздалечени един от друг, за да не се дигне цената на тока и на хората и на индустрията. Само че там трябва да срежеш тези, които взимат големите печалби. Или едните са доволни, или другите. И ние приехме варианта да положим всички усилия, за да стимулираме хората и икономиката. И всичко това трябва да го спреме. Защо? Някой ще ме победи на изборите днес. Веднъж Орешарски го прави. И аз благодаря на господин Местан за доблестта това да го признае днес. Защото заедно се получава това. Когато сме в противоборство и се мразим и се ненавиждаме и правихме всичките тези неща в парламента, не казвам, че аз не съм имал сигурно вина, държавата къде отива. България в момента е остров на стабилност и включително и етнически. А да виждате, хората как ни приемат, всички сме добронамерени, имаме много отрицателни примери. Затова пение малко да надвижат, така гордостта си да надвият, всеки иска да е най-важен. Виждате, аз не се обаждам, не ги дразна, само работа. И ви съветвам да постъпват така. Ние сме търпелива партия, знаеме силата си, знаеме отговорността, която стои над мен. Как ще приеме Европа да отида хвърла оставка? При положение, че са пуснали всички фондове, комисар след комисар идва да кали държавата и да каже, та, ти какво искаш? Не ти е удобно да работиш с такива малки малцинства, искаш пълната независима власт. На мен ще ми се скара. Първо. И затова не искам и да го правя. Прекрасен диалог имам и с реформаторите, и с патриотичния фронт. Като седнаме по всички теми, се разбираме, работиме добре. И с АБВ, и срещна цялата подкрепа. Имаме тежък период изборите, защото тогава още повече се усложнат тези отношения. Но това е пък един модел да покажем на народа, че можем да надвиваме своите лични егали, се казва, или личното си его, партийното си его и да мислиме за народа и за държавата. И аз го правя. Казвате, че сте гордеете с пречиствателните станции. Това значи ли, че пречиствате и политическите отношения с опозициите? Ако погледнете какво как всичко това изтича в природата. А ние с Ивелина само миналата седмица на Варна, на Аксаково, на Поморие, на аерогара Бургас.
Ма, представете си, във Варна е 300 декара, ето това нещо, което виждате, те са фекали го наричат еколозите. Варна 300 декара, което се изливало на Варненския плаж. Как да не съм горд? Виждате, закърчили е 70 милиона пречиствателната станция. Сега всичко това, което ще се пречиства, отива в реката, в Варда, в Върбица. А символично? При рибарите отива. Символично това значи ли, че пречиствате политическите отношения? Аз мисля, че в момента всички политически партии се стараят да бъдат по-добри хора, да ги харесват с градивно, а не с омраза и деструктивно. Мислите ли, навсякъде че политиците се променят в това отношение? Ми ако не се променим, те народа ще ни промени. Хората искат, те до тези хора днес, искат да има вода на чешмата, искат да не е септична, ама да е канализация, искат като отиде на си скъпа в реката или да му е риба, да му е чисто, искат като дойдат туристите, не да се гнусат, а да гледат висните води. Това искат хората. Той и за земеделието, тютюнопроизводителите имат дотация. Какво повече да се направи? Е, сигурно има още много. Ама държавата днес каква стоява? Господин Борисов, на срещата с кметовете вероятно ще ви питат за село Сипе. Имате ли там някакво? 9 милиона само за там са много. Много неща ще направим в региона още. И виждате, почти толкова дадох за Момчилград. С министерско постановление, извинявам се, си за да дадат. Министерски съвет даде следствие на исканията на кмета, защото това е за улици, това е за махали, където нямат 21 век вода на чешмата. Да си измият очите няма. 9 милиона за няколко къщи са много пари и трудно мога да ги обоснува. Това ще им го кажа на тях. Да разгледат готовата пречиствателна станция за отпадни води.